Здравейте на всички! Това е моята джунгла или гората, както я наричат моите родители. Ето, малко е неуредено и неоправено. Аз наскоро претърпях операция. Те са около 80 годишни родителите ми и трудно се справяме. Сега още не са почистени и оправени нещата, но ще станат малко по малко. Това са двете семейни дървета, които са от прабаба ми. Това е портокал Валенсия, така ми го характеризирахте в групата. Ние дълги години го наричахме Клементина, но вече аз имам доверие на човека, който го характеризира. Така че това е огромното растение. Ето, може да видите за какво става въпрос като дебелина. Ето сравнение моята ръка. Това е около, може би, 15 см стебло. Аз постепенно с въздушни отводи се опитвам да намаля растението, тъй като то е много масивно, много тежко и с тези големи клони трябва да премине през един тунел тук, ето, и се обрува целият цвят и плод, когато пристъпим към тази операция. Скоро ще започна с въздушните отводи, за да продължа да намаля дървото, за да стане едно компактно и от всякъде с обновени клони. При много възрастните клони малко по-трудно клонят, докато ако са по-млади, разклоненията са по-лесни. Ето, може да видите нивото на предните клони, които съм намалила. Ето. И тези отгоре, които тепърва ще правя отводи, за да го намаля. Това е дървото лимон, като ето, може да видите, тук стеблото е по-малко. Това бяха с едно стебло, едно огромно, наистина огромно дърво лимон. Вече съм свалила короната с 4 или 5 големи въздушни отвода. Останала един. Ето този. Ето то започва вече да се обкичва в цвят. Как реагира дървото, когато аз свалих много голяма част от неговата корона? Ето сега ще ви покажа. Това дърво лимон никога, наистина никога не е имало бодленца по него. Така, наличието на бодли не значи, че няма да дава плод, но ето чрез тези бодли то се защитава. Защитава се. Или малко стресирано и реагира с поникване на бодли. Сорт, който никога не е имал бодли. От рязкото сменене, то не е толкова рязко. За няколко години аз ги правя тези неща. Това са дългосрочни проекти. Но ето така реагирам. С времето то ще се възстанови напълно и всички нови клонки, които дава, няма да бъдат с бодли, защото сорта му не е такъв. Ето сега то започва след около 2-3 седмици от изкарването му да се обкичва в цвят. Цвета на лимоните е много нежно ухаещ, много приятен и на портокала Валенсия. Това са тук цялата околност в няколко метра. Ухае много, много приятно. И сега, докато съм оставила на кадър цитрусите, исках да обясня за двата проблема, които за мен са, може би, ни от най-важните и ги засегнах в статията, която написах. Така, това са наркоманизирането на растенията или свръхторението при растенията и големите съдове. Големите съдове, да. И така, какво исках да кажа тук? Получих под поста, който написах, въпрос защо? Защо портокала ми не цъфти, а лимона цъфти? И сега ще се опитам да отговоря защо би могло, каква е възможната причина. Възможната причина е следната. Първо, всяко растение
е хубаво така, как да се изразя, може би, да опитате да се поставите на негово място и да видите защо се получава този проблем. Този проблем може да се е получил така. Когато се купува от разсадници, а не от частни стопани, там има малко по-голямо, да кажем, хайде как да се изразя, по-комерциална цел. Растенията са форсирани. Форсирани какво означава? Означава, че ако самото дърво като големина, като растеж, може да даде и да изхрани 2-3 плода, чрез торовите, то се стимулира да даде не 3, както би дало, а да кажем 7 или 8 плода. В природата това се случва и по естествен начин, не само хората, които ги турят, но обикновено след това следва един момент, който дървото около година или 2 дава с по-слаба реколта или никаква, когато това се случи. Другия проблем, който може би да е възникнал, е в малко по-голям съд да сте го поставили, да сте го присъдили. И какво се получава в тази ситуация? Има един момент, който корените желаят да обхванат почвата, която е в саксията. Аз го споменах това нещо и преди. И докато те не постигнат този резултат да обхванат до определена степен почвата в саксията, те няма да плододават. Или то растението иска да се подсигури, защото когато е много голяма саксията, а корените са по-малко, при едно поливане може да се получи, примерно ако е есента, късна есен, зимата, ако то не успее да усвои водата,